Как да си изберете употребяван автомобил без после икономията да ви излезе през носа? Един от по-убедителните отговори на този въпрос предлага TÜV, най-голямата германска агенция за технически прегледи, която всяка година проследява състоянието на над 9 милиона автомобила и ги класира на базата на отчетените дефекти. Току-що публикуваният доклад за 2016 обхваща 233 различни модела и потвърждава мнението, че автомобилите стават все по-надежни от година на година. Средният брой констатирани дефекти е спаднал с почти цял процент, а в отделни области, като управлението и светлините, подобрението достига 9 на 100. Мерцедес B-класа на 3 години е най-надежната кола в Германия за момента, с отчетени повреди при едва 2,8 на 100 от следените автомобили. Като цяло по върховете на отделните класации доминират германски и японски модели, на дъното по традиция са италианските. При автомобилите до 3 години в челната десетка има 6 модела на Мерцедес, 3 на Ауди и 1 на Тойота, новото поколение на Ярис. Най-калпавата кола тук е Chevrolet Spark с почти 15 на 100 дефекти и то при относително най-малък пробег. Dacia, която неизменно бе на дъното на класацията, сега подобрява резултата си средно с цели 3% и е извън петицата на най-чупливите, където влизат Citroen C5, Ford Ka, Fiat 500 и Fiat Punto. Категорията на 4 до 5 годишните най-добри са Audi A1, BMW Z4 и Audi Q5. На дъното – Dacia Sandero, Fiat Panda и старото поколение на Dacia Logan. При 7 годишните коли на върха е Porsche 911 пред Toyota Prius и Volkswagen Golf Plus. Най-зле се представят Renault Kangoo, Dacia Logan и Chevrolet Matisse. Porsche 911 води и в категорията до 9 години, отново в компанията на Toyota Prius. Toyota има още 4 модела в топ 10 – Corolla Verso, RAV4, Yaris и Corolla, а Mazda се класира с MX-5 и старата двойка. Рекордьорите по дефекти тук са Renault Twingo, Kia Sorento и Renault Kangoo, което се е чупило в 35% от случаите, но при пробег доста над средния за тази категория. При автомобилите между 10 и 11 годишна възраст, експертите отново препоръчват Porsche 911, Toyota Corolla Verso и Toyota RAV4. Най-зле са Ford Galaxy, старата M-класа на Mercedes и Fiat Stilo, при който повреди са отчетени при 44 на 100 от автомобилите, т.е. почти във всеки втори. Защо няма категория над 11 годишни ли? Защото тогава автомобилите са вече в България и TÜV няма наблюдения върху тях.